читалище Просвета, село Лозен, е създадена през 1974 година. Българската национална телевизия прави документален филм на обичая Ирмен ден в село Лозен, а през 1980 групата получава златен медал на Националния събор на народното творчество в Копривщица. Групата е отличена на множество национални и международни фолклорни фестивали. По-значими отличия са от близкото минало са първа награда за автентичен обичай на Националния фолклорен фестивал в село Крепост, община Димитровград, за обичай Ирмин ден. Приз на Международния фестивал за автентичен фолклор Дорково 2009, също с обичая Ирмин ден и други с обичая Ирмин ден. Групата е селектирана на 13-та позиция в националната селекция по програма Живи човешки съкровища България 2010 на ЮНЕСКО и е вписана в представителната листа на елементи на живи човешки съкровища. Българе, глава дигнали, Българе и комикето, звезди на бой да се бият, царството да си преднимат. Бреде са чули, разбрали, пусти душмани проклети, везира фермани спрати, Българе глава дигнали. В равна Тракия пойдете, младите буки колете, младите буки колете, моми робинки взимайте, бабите живи горете, децата с коне таптите, децата с коне